Samsung Galaxy A35 е един от най-добрите телефони с цена под 500 лева с доста флагман екстри. Идва в ето тази малка и елегантна кутийка, очевидно без захранващ адаптер в нея, което си стана тренд в последните години. В кутията има само игла, кабел и опътвания, без добавен кейс, като тук отново няма изненада. Но да се фокусираме върху телефона. По отношение на дизайна и размера има приемственост от предходния A34. Виждаме 6,6 инчов плосък екран с плоски рамки и гръб. Това, което е ново и ме изненада приятно, е, че гърбът не е пластмасов, а стъклен, което обичайно е премиум екстра. Освен, че е красиво и луксозно, това спомага и за по-доброто топлоотдаване, когато го подпалите при игра. Рамката също е плоска и излиза с малък борд над гърба, пластмасова е и няма как да очакваме да е алуминиева при цена под 500 лева, но ако държите на такава за по-голяма здравина, разгледайте A55. Приятно е да се отбележи, че телефонът е водоустойчив с рейтинг IP67, а звукът е стерео с два говорителя на рамките горе и долу. Има вход Type-C, а слотът за SIM карти изглежда така. Екранът е Super AMOLED, както споменах, 6,6 инчов, плосък, с най-високата защита Corning Gorilla Glass Victus Plus. Приятно е да отбележим, че честотата на опресняване е адаптивна. 120 Hz при по-динамично съдържание, като пада до стандартната 60 Hz при визуализиране на по-статично съдържание. Като минус отчитам основно това, че има по-ниска пикова яркост 1000 нита, но за толкова пари толкова. Апгрейд има и по отношение на чипсета, задвижва се от 5 нанометровия Exynos 1380, който задвижваше миналогодишния по-висок клас A54 и сега година по-късно логично слиза надолу към по-ниския клас. Що се отнася до софтуера, предлага се с Android 14 и ще получи 4 големи актуализации на операционната система до Android 18, както и 5 години апдейти по сигурността. Интерфейсът е One UI 6.1, но без AI екстрите, които остават лимитирани за по-високия клас телефони на Samsung. Камерите са 4, една 13 мегапикселова селфи камера и 3 камери на гърба, основна с 50 мегапикселов сензор, 8 мегапикселова ултраширокоъгълна камера и 5 мегапикселова макрокамера. Другата гореща тема, батерията, също е без апгрейд спрямо предходните поколения. Захранва се от 5000 мАч литиево-ионна батерия и се зарежда при мощност 25 вата с кабел. Цветовете, в които се предлага, са черен, лилав, светло-син и лимонено-жълт, който за мен е най-приятен. Заслужава ли си покупката? Категорично да! За цената си под 500 лева предлага много. Водоустойчив, със стъклен гръб, слот за карта за памет, добър процесор, добри камери и 5 годишна софтуерна поддръжка. А какво мислите вие?